Той е под теб. Тани. Спиш на него. Стари пари. Кървави пари. Ще го намериш, ще го намериш. За тебе чука по един десак ги стига. Със силкоч хора за злато, ви пияли маймуни нямате. Тигана, хайде! Аз искам да намеря златото. Но тия търти около мен какво ще правят? Ще чакат да им раздават монетки ли? Ще копаят. Ще го дам златото и ще взема една булческа рокля, тъй ли? Айде, че отиваме при Иван Жака. Със сигурност си, но обаче никой не знае къде е. Там закон няма. И няма да има. На никой няма го делим. Това е.